Над 50 възрастни жители от дома за стари хора номер 3 в Казанлък получиха коледни подаръци от благотворителната инициатива на доброволците от Младежки център за развитие и взаимопомощ. Основната цел на кампанията бе да зарадват хората от дома и да повдигнат коледния дух. Трябва да ви кажа, че откакто е започнала пандемията, тези хора са ограничени. Те нямат възможност да се срещат с близките си хора, да общуват с външни хора, освен с персонала. Не могат да излизат. И затова смятам, че това ще бъде много, много оценено от възрастните хора и наистина ще им достави голяма радост. В своите кутии възрастните хора откриха книги, списания, лакомства и малки подаръци от добрите хора на Казанлък. Чувствам се изключително добре, че успяхме да изпълним тази инициатива за хората тук. Също така е удовлетворена, че вече възрастните хора ги получиха. От името на всички хора, които са настанени при нас, искам да благодаря най-вече на тези, които са измислили тази инициатива и на тези, които са участвали и са дарили за възрастните хора всичко това, което виждаме в момента. Много благодаря още веднъж. Доброволците от Младежки център за развитие и взаимопомощ споделиха, че в бъдеще ще организират още много други благотворителни инициативи, свързани с добри каузи.